Здравейте, здравейте на всички! Това е втори епизод в Evilcraft. И ако не забелязвате, всъщност, ето там, там не съм засял едно, добре. Улицата е готова, но ми се наложи предния път да прекъсна епизода, тъй като нета на Evil сайт явно е спрял. Тук къща не знам, отдавна не съм я показвал. Това е спалнята. Това тук е горния етаж. С една тераса, от която не се вижда нищо. Стълбището надолу. Тези, които ме гледат от началото, които са гледали около третия епизод горе-долу, знаят как изглежда къщата отвътре, но реших да я покажа отново. Тази камина вече е време да си направя нещо яко, нещо като стаен вход, тъй като вече имам достатъчно предмети, т.е. не съм като преди бедняче. Май трябва да се намаля... Охо! Мистър Болчо! Ха, удави се, бе. Трябва да дигна 5 левела, за да сложа Шарпнес 4, да го направя меча. Така че, като видя мобове, ще ги бия. Ето е и улицата, която води към фермичката. Опа, насече ми нещо. И днес ще правя нещо като фонтанче тук. Някакво центърче, от което ще излиза една улица на там. Може би едно пристанище лекичко, така едно кейче или две ще се направя насам. И тук ще направя един още един вход, изход, така. Някаква арка сигурно ще, което ще води насам, а тук ще има ферми за животни най-вероятно. Не знам, все още не съм обмислял. Но това е по-нататка. Сега приоритетите са други. Някъде бях видял скелет, обаче го изгубих. Опа, крипър ли видях? Шукракейн. Нататък другата част от острова не е добре осветена и няма да ходя и там, де. Аре, бе! Що не мре? Добре, ще се върна след като съм събрал, т.е. съм си подбрал предметите и с честовете за направата на, така да се каже, това центърче. Охо, яйчеца. Нека да направим малко животец тук. Оу, шет. Добре. Да, спамаха с няколко кошки. И след секунда съм тук. Нужните предмети са събрани. И е време да се строи. Първо ще направя някакво малко фонтанче. Сега ще го замисля точно как ще е. А между другото, ходих да купая онзи ден. И посъбрах така малко ресурси, тъй като бях на червено, почти нямах нищо. И съм започнал да правя wheat farm, т.е. за жито. Тя няма да е само за жито, тя ще е за всички култури, които се сеят върху соя, така, върху почва, която се прекопава. Прекопана почва. И ще ето тук. И ще е огромна фермата, автоматична естествено. Но и ще я правя в епизод. Но първо трябва да събера gunpowder за TNT, да изчистя една много голяма стая, където да започна строежа. Тоест тази ферма ще бъде за картофи, моркови и жито. Тук искам нещо да направя заради този път. Просто няма да е симетрично някакси. Тъй като фонтана най-вероятно ще е по-голям и ще ми трябва малко по-голям, малко по-широка улица. Судорич. Сега какво правя?
За няколко човека ме питаха. Всъщност, не няколко. Един май само ме пита. Сам ви как се... Да, така май е по-добре. Ме пита дали е завършен язовира и искаше да го види. Ми вече е завършен, мисля, че са го завършили Сена и Авентадор. Те са от селото, естествено. И вече наистина може автоматично да се пуска вода. Е станал по-хубав отпреди. Дъното е поправено, не е такова флатнато. А сега е време за строение на фонтанче. Ей, то пък заваля ли? Е, това е, да нямаш късмет. В момента се чуя как точно да го направя това фонтанче. И колко място да заема като цяло. Тук ще трябва да го поизравня сигурно. Ето така, малко фонтанче. Да не заема много място, тъй като е ограничено. Опа. Нещо такова трябва да стане. И сега тук нагоре нещо друго. Триблока стигат. Искам да го направя нещо етажирано. Обаче не знам как ще го направя. Опа. Какъв фонтан? Ще тая идея знам. И то беше много гадно. Дразни ма. Не знам вие колко чувате. Ето така май би трябвало да е по-добре. Тук ако пада водата... Да, май така ще тая. Но две. И примерно сега. Ето тук ще пусна вода отгоре. Тук обаче трябва да го заградя някакси. Не знам дали чувате клавиатурата. Обаче мен много ма дразни така като шуми. Тоест като натискам бутоните. И в случая и като натискам по 4 бутона наведнъж. Ще я кажа бидона. Фонтанче. Да, горе-долу прилича май на фонтан. После мога да направя някой тайен вход така в фонтана. Ще изглежда яко. И май това ще бъде фонтана. Епични фонтан. Ами, дали ще мога да скача горе? Остава да не мога. Значи сега, ако тук пусна вода, някъде ще чакам да се изтече. И тук въглите остава прецакано. Ми и там ще го запълня. И аз спестя с перличките, че нямам в мен, трябва да си вземам пак. Долу остава ли? А, и долу ще го стабилизирам така. О, перфектно. Опа! Шт! Не! Сега не мога да изляза ли ко? Как се бъгва? И фонтанчето би трябвало да е готово. Така набързо спретнахме едно. Може и да го променя, ако не ми хареса. И заедно ще се връщам додолу. Тук, охо, оу, оу, оу. Кво стана? Кво стана, ми кажи? Що се бъгна така, бе? Явно съм поставил водата долу ли? Къде поставих тази вода? И то сега ще се остане така, ей.
Добре, това е да нямаш късмет. Ще поправя малко бъга. И след малко идвам. След като съм го оправил, това ще бъде гадно, тъпо нещо. Легнахме да спим, тъй като валеше дъжд. И просто не се търпеше. Бъга го оправих, че се беше прецакал в фонтанчето. И го завърших горе-долу. Но ми дойде още една идейка, какво още мога да вкарам. Така, ще сложа тук едни торчове. И фонтана е завършен. И ще започна да правя центърчето така около него. Затова ще паузна клипа и ще дойда след като съм готов с плана точно как ще стане. Готово. Горе-долу се досещам какво точно ще правя. Това тук ще са вратички. Да, ще го градя с листа, най-вероятно. Не само естествено, ще сложа и малко дръвчета. Тоест не дръвчета, ами планкове, такива стълбища, слабове и така нататък. И тук е на хаоса, естествено да го рекламирам. Ми, ти сам се рекламира току-що, тъй че няма смисъл да ти отговарям. И аз пък аз къде търся крафтинга. Така, сега. Тук ако поставя два. О, много претруфено става. Нека и отгоре да поставя, пък ще видим. Мисля, ето това да са входовете. Тук отдолу няма да има грас, естествено. Но нещо не ми харесва така. Притруфено става. Добре, ето така най-вероятно ще бъде. И нека го направя. Да, тук малко ми идва малко мястото. Кой имах тук? Не помня. И да, ето това ще е. Всъщност вече мога да си увелича малко звука. По-малко. След малко, след като направя тези неща, ще се върна след като съм ги завършил, тъй като е малко скучно да се гледа как някой строи блок по блок нещо. Поне на мен де. Естествено зависи какво е. Така че след секунда съм тук. И почти съм готов с ограждането. Опа, тук нещо виждам грешка. Така ли трябва да е? Добре, това после ще го видя. Да. Така. Купче оцеляване, оцеляване в купчета по-точно. Ще снимам днес. Тук има един блок. Тук има два блока. Тук има един блок. Тук има два блока.
тук има два блока. И тук има два блока. А нещо не е както трябва. И тук има един блок. 1, 2, 3, 4. И на петия блок е това. 1, 2, 3, 4. И на петия блок е това. Нещо. 1, 2, 3. Триъгълчета. Опа! Ето къде е фейла. Това е с едно накриво. Дали то е накриво или другите не се знае. Но оставаш малко до завършването. След всички фейлове, които се получиха, аз най-после го оправих. Тоест, прие си формата, която трябва да бъде. И в момента съм се заел вече с подът. Премахнах дърта. И съм готов, горе-долу. Опа! Най-вероятно в следващия епизод ще го покажа напълно завършен. Тъй като трябва да помисля точно как ще го направя тук вътре. Чуя се какво да вкарам още. Най-вероятно подът ще бъде нещо... Не знам точно какво ще е подът. И вече съм готов, мога да видя на къде ще бъдат улиците. Едната насам, естествено. Ще вкарам едно езеро тук някъде, голямо. Насам ще попроменя терена и ще направя кейче. Тук ще променя още повече терена. Ще направя път за към планината. А там не знам какво ще има. Така че предлагайте какво да има на планината. Доста е голяма. За сега не ми идват идеи точно какво да е. Това тук ще го махна. Но по-нататък ще видя. Така че оставаш малко работа. Този епизод имаше известен напредък. Също така днес ще снимам оцеляване в купчета. Най-вероятно с първият ми гост в тази поредица. И се надявам да ви хареса. Така че, довиждане. В следващия епизод това ще бъде завършено. И най-вероятно ще имам планове. Вече съм готов с плановете за онази част от островчето. Чао! Опа! Малко така казах чао на нищо. Стаден. Да, снимам това бонусче, защото завърших това каквото и да е то. Така и не му измислих име. И е готово. Реших да снимам, така и така съм го... Така и така ми е включено още бандикама и съм се поиграл. Така че в следващия епизод очаквайте или да правя автоматичната ферма за моркови, картофи и жито, или да правя нещо около... нещо около това нещо, да. Стабилна логика. Просто това е стабилното обяснение. Възможно е стабилното, защото ако не е стабилно, се строти. Така че, предлагайте какво да строя към планината. Там, на нея, по-точно. Да е някаква къщичка, може би... Не знам. Нямам си и надея, ако мога да построя там. Така че очаквам вашите предложения. И чао! Това беше втори епизод.